вашето внимание. Това е новия асистент на Малина. По-точно, как се водиш? Тапанджия ли? Така, Тапанджия, кажи. Тапанджия се водам на Малина, Здравко се казвам и дойдехме тук да изпълняваме нейното желание. Да, точно така, той изпълнява нейното желание и вижте само какво изтупва Лев Карал. Аре сега обясни на драгите зрители от какво се състои този интересен костюм. Чакай на микрофона. Това е чепкен, това е риза, пояс, галци и пранга. Това е всичко, аз съм си го направил. А какво ти липсва от тоалета? Само потурите ми липсват. Потури не ти трябва, нали, пола имаш? Давай малко сега с тъпан, айде.